Здравейте, дами и господа! Днес ще правим салат. За целта 2 яйца, които ще се сварят, и едно за майонезата. И ще сложа картофи да се сварят. Слагаме 2 яйца да се сварят в ерфрайера за около 10 минути. За майонезата сипваме малко олио. Чукваме едно яйце, малко горчица и пасирваме. И така, сварила съм и съм намачкала картофите. Майонезата е готова. И яйцата. Слагаме яйцата и майонезата. И така, салатата е готова. Бон апетит!